Защо хората отслабват, когато спрат въглехидратите? Представи си двама близнаци. Единият яде само въглехидрати, ориз, картофи и хляб, но е в калориен дефицит, а другият яде само протеини и мазнини, но е в калориен излишък. Според теб кой ще ослабне? Разбира се, че винаги първият ще ослабва, а вторият ще качва. Защото когато спреш въглехидратите, автоматично премахваш и доста калории от менюто си за деня и влизаш в калориен дефицит и затова ослабваш. А не защото магически спирането на въглехидратите сваля тегло, а просто защото приемаш по-малко калории, отколкото изразходваш. Но най-големите проблеми започват, когато спреш въглехидратите напълно. Липсата на фибри нарушава чревното здраве. Щитовидната жлеза намалява продукцията на хормони и метаболизмът ти се забавя. Кортизолът се повишава и издръжливостта ти спада драстично, защото глюкозата е основното гориво за мозъка и мускулите. Тялото не се интересува от вида храна, а от калорийния баланс. Затова спри да се страхуваш от въглехидратите и започни да контролираш калориите си.